Днес се очаква Федералният резерв на Съединените щати да покачи с 0,75 пункта лихвите. До момента това стана няколко пъти през тази година. На поредната редовна среща, която все още не е преминала, има вероятност още по-голямо повишаване на лихвите, което ще доведе до много сериозни промени в американската економика. Всичко това се развива на фона на изборната кампания, която в момента тече за междинните избори в Съединените щати и която ще реши бъдещето на политиката на американския президент Джо Байден. Всъщност, економическата ситуация в САЩ е все по-сложна. За съжаление, нашите медии по никакъв начин не показват какво реално се случва там. Цените са до толкова пораснали, че на обикновените хора им е трудно да напълнят резервуарите на колите си, трудно им е да се не пазаруват. И безспорно всичко това ще се отрази доста зле на изборните резултати на демократите. А, интересно е до каква степен Републиканската партия всъщност ще успее да вземе превес, но за сега като че ли изглежда, че нещата тръгват в тази посока. По-страшното обаче в цялата картина е, че политиките, които провежда Американското правителство и Централната им банка, т.е. Федералния резерв, за сега не дават очакваните резултати и въпреки, че се покачват лихвите многократно и че всъщност се очакваше това да повлияе на ръста на инфлацията, инфлацията не спира. Тук има още един голям въпрос. За момента китайската економика като цяло е спряла поради ковид-кризата, която има там. С евентуалния рестарт на Китай се очаква и търсенето както за горива, така и на ценни метали рязко да се покачи, което ще доведе до един нов скок в цените. И всъщност инфлацията може да се окаже изключително тежък проблем. А ако в американската економика тя не бъде спряна, това автоматично ще се прехвърли и към другите големи економики в света, включително и в Европейския съюз. И ние би трябвало доста сериозно да се притесняваме. Има един много специфичен момент в цялата тази работа. Чухме, т.е. не знам по българските новини да му обърнаха голямо внимание, но президента Джо Байден излезе с една доста странна реч, в която той каза: Аз съм капиталист. А, обаче, трябва да знаете, че големите нефтени компании натрупаха супер приходи и трябва да спрат с повишаването на цените. Наистина е така. Данните от последните месеци показват, че голяма част от компаниите имат тройни. Печалби на фона на това, което са имали миналата година. Въпросът обаче е, че за сега това, което казва Джо Байден, изглежда по-скоро като някакъв вид предизборна агитация която цели да посочи виновниците за всичко случващо се. Тоест, той опитва да отклони вниманието от политиката, която през последните години от началото на ковид-кризата провеждаха всички големи правителства на, така да се каже, неограничено печатане на пари, което естествено доведе до повишаване на цените. Интересен е момента, от тук нататък, какво ще се получи в економическата сфера и как това ще се отрази като цяло на световните процеси. Защото имаме, аз мисля, че няколко пъти вече съм споменал за този проблем. Имаме възможността централните банки да продължат да се мъчат да спрат инфлацията, като вдигат лихвите. Но в този случай ще бъде много ясно за проблемите на хората, кой е виновен. Защото всички ще знаят: ето, централните банки вдигнаха лихвите, заради това не може да си плащаме кредитите, заради това не може да си купиме а, нови жилища, заради това не може да си позволим а, нови автомобили и така нататък. Същевременно. Инфлацията видимо не намалява, защото има данни в исторически, в исторически план, че за да бъде преборена толкова висока инфлация, лихвите трябва да се вдигнат над нейното ниво. Разбирате, че в момента ние говорим за двуцифрена инфлация в Европа, в Штатите е около 8-9%. Което би довело, представете си, такива лихви да се появят в обращение, много компании ще фалират, ще доведе до пълна стагнация в економиката. Какви са прогнозите на повечето? специалисти, економисти, когато става дума за економиката на САЩ. До момента те успяваха да се измъкнат от това да обявят рецесия, но всички твърдят, че ще им се наложи в началото на 23-та година да го направят. И си представете сега, ако има един конгрес, който е контролиран от републиканците и изведнъж администрацията на Джо Байден обяви, че страната влиза в рецесия, която вероятно ще бъде много по-продължителна от това, което са очаквали, поне такива са оценките на повечето експерти. Политическата съдба на демократите изглежда доста стресираща в това отношение. Външната им политика поради тази причина може да стане много по-агресивна и съответно да видим доста сериозни промени навсякъде по света. Надявам се това да не се случва. Естествено, в Съединените щати Конгреса има достатъчно лостове, за да удържа когато може ситуацията, но не съм сигурен, че политическата класа там би тръгнала в такава посока, ако нещата станат много зле. Напротив, ще се опитат да изнесат напрежението навън. А напрежението в САЩ ще изглежда, че ще се покачва. Ние ще следим изборите там, ще продължаваме да се занимаваме с тези теми много активно. Ще имаме филмчета за резултатите от междинните избори и какво се очаква в тях. Само преди да приключа, искам да се върна към една тема, която разработихме съвсем наскоро свързана с резултатите от вота в Бразилия, което има до голяма степен връзка с това, какво се случва въобще на американския континент, защото Бразилия е другата. Огромна економика в региона. Ако си спомняте, имахме очакванията, че настоящия президент Джир Босонаро ще успори резултатите. Днес най-накрая стана ясно каква е неговата позиция. Той мълча почти два дни, но излезе с изявление, според което той призова своите привърженици, които излязоха на протести и блокираха много от централните артерии на страната да спрат с протестите в този вариант. Обяви, че започва прехода към новата президентска администрация на левицата на президента, бъдещия президент Лула Дасилва. Но в същото време не каза категорично че признава резултата, т.е. не обяви, че той е победен. Много сериозен проблем според мен, който първа ще има развитие. Върховният съд на Бразилия като че ли стои на позициите да подкрепя бъдещия държавен глава Лула Дасилва, но не е ясно в каква посока могат да се развият нещата. Ако Бразилия се разклати допълнително, това ще бъде още един изключително силен удар върху световната економика. Който те първа ще доведе до големи допълнителни сътресения и можем да видим много негативен развой на събитията. Дано да не се случи така, но за съжаление за сега това, което виждаме, по-скоро ни движи в тази посока. Следете ни. До скоро.